Здравейте, мили мои! Днес е време да ви покажа нещо доста интересно, което не сте виждали до сега в моят профил. Благодарение на... Направих една доста интересна поръчка, която смятам, че ще ви привлече доста вниманието и ще разберете нещо ново. Тук съм взела перуки и тюрбани за коса. Мисля, че ще е много интересно да разгледаме тази част, малко по-различна от това, което виждате по принцип от мен. Дрехи, козметика и така нататък. Ще ви покажа как поставям тази коса, ще ви покажа как я съчетавам, удобна ли е и така нататък. Наистина си направих доста голяма поръчка от тях, защото специално тази марка Wigme работят с много висококачествени материали. Самите коси дори могат да се използват с преса до 150 градуса, с японски синтетични термовлакна, доста интересни модели, предлагат естествени перуки. Наистина са в колаборация с доста популярни предавания, което наистина ми дръпна още повече вниманието. Това означава, че са доста качествени. И преди съм си взимала от тях, имат страхотни екстеншъни, опашки за коса на максимално ниски цени, пускат и много готини намаления. Сега съм си взела 3 много яки перуки и доста готини тюрбани за коса, които ще ви покажа. Мисля да започнем първо с ето тази перука, защото е доста интересна. Така започвам. Просто са съвършено красиви. Идват ето тук с описание на самата марка. В сайта има доста информация как да се поддържат, има видеа как да се поставят с точност, идват с мрежички, което е страхотно. Тези коси са максимално близки до естествената коса, като те имат и естествени перуки за хората, които си търсят, разбира се. Защо си взех перуки всъщност? Взела съм, защото искам да разнообразя летните си визии, така би го нарекла, защото, примерно, ето тази перука, както я виждате, аз я представям да отида на море, да си се изкъпя и да си сложа направо прическата. Защо да давам 500 лева за плитки, при положение, че ще си взема перука до макс 200 лева, да и под 200, разбира се, с готови плитки, които ще си ги слагам и махам когато искам, и особено отгоре с една бандана, лента, каквото решите, ще стои превъзходно. Ето тук това отпред е направено, за да може тук да се разделя самият път на косата максимално да стои естествено и вече когато се наместите на косата вие, ще премерите просто какъв размер трябва да се изреже. Супер елементарно, лесно и максимално естествено стои. Ето тук има гребенче, вече вие си го регулирате според вашият размер. Има и еластици тук, които се дърпат, ще ви покажа в следващото видео, но просто днес искам да ви покажа моделите, които съм си взела. На допир е максимално естествена, буквално. Честно да кажа, не очаквах да е толкова хубава като качество, защото нали самата цена. Напротив, сега разбирам защо доста предавания са партньори с тях, просто отговарят на това, което предлагат. Уникални са, ще ви оставя и линк, за да може да видите. Не е направено с цел реклама, просто съм много впечатлена и мисля, че трябва да го споделя. Много е мекичка, между другото, и мисля, че е много яка. Нямам търпение. Следващата перука. Тук идват с мрежички, както може да видите. Предлагат и различни материали за тези коси в техния сайт, като четки за коса и така нататък, как да се поддържа. Така, тази визия е много интересна. Наистина просто лятото нямам търпение да съчетавам готини визии. Защо лятото? Защото обичам аутфитът ми да е много изразителен и просто точно тогава си го представям, особено на море. Уникално. Материята на перуката е просто уникална. Вижте колко е готина. Тази е максимално близка до моя цвят. Тъмно кестенява с ето тези леки кичури. На допир е просто страхотна, наистина къдрава. Много сладка. Вижте колко е готина. Ето отново тук е разделена. Все едно има човек до мен. Вижте. Толкова естествена. Много е яка. Уникална е. Последната перука с тюрбанчетата. Нека първо тях да ви покажа. Първото тюрбанче е ето това. Това са различни аксесуари за коса отгоре, които се поставят. Мисля, че изглеждат много яко и стилно. Това е в черен цвят, той е по формата на шапчица. Имат много различни дизайни и варианти в сайта. Следващият цвят, който си избрах е ето такъв кафяв, бежов, нещо подобно на тези цветове, който е с много интересни детайли по самия тюрбан. С тази панделка тук много сладко изглежда. Ще видим и как ще стои. Ще ви покажа абсолютно целият процес, как съм го съчетала, удобни ли са мнението ми и така нататък.
Но наистина препоръчвам, защото е нещо много различно като идея. Ето го следващият тюрбан, който е такъв афро, доста готин дизайн, много свеж, прекрасен за басейн, за лято, много стилен, с бански, просто страхотни фотосесии и излъчване ще предавате. Така, и последната перука, която съм си взела от тях, много съм доволна наистина, много са хубави. Имат и в различни цветове, различни дизайни, различни модели, дължини, всичко. Ето, идват си с мрежичка, т.е. са изцяло предпазени. Така, тази е чисто дълга, права и леки извивки има, както може да видите, за да стои максимално естествено. Тази е просто уникална. Хората, които си изправят косата доста често, мисля, че това е за вас. В момента са на много добри цени, между другото. Готиното е, че се поставят и махат, когато вие си решите. Не е нужно да се залепва с лепило и така нататък, ако сте виждали. Много са качествени. Просто е толкова гладка, мека. Вижте как минават ръцете през нея. Просто. Дори може и да се използва преса върху нея до 150 градуса, до това, което прочетах в техния сайт. Има доста информация там, която може да видите. Реално мисля, че няма смисъл да си изправяте всеки ден косата, като просто може да сложите ето това на вашата коса. Особено като сте на море. Точно за това си ги представям, защото аз преди постоянно си изправях косата всеки ден. Примерно ако сме 7 дена и просто е много вредно. Така че взимам си ги тези с мен, не отнемат много място в куфара и ще си правя много готини визии. И разбира се и в ежедневието. Защо пък не? Готиното е, че не са от тези ефтините варианти, а максимално са подбрани да са направени естествено, както може да видите, за да не стои на косата като лепната метла, би го нарекла. Така че за повече информация в сайтът на Wigme може да прочете абсолютно всичко. Готиното е, че това е единствения бранд, който съм виждала, че предлага толкова качествени перуки, между другото. Така, ето ги моите 3 приятелки тук. Тази с плитките просто очарователна. Тази с кадриците е съвсем различна, а тази правата е много удобна и красива. Много са яки. Ако търсите нещо различно, интересно, готино, посетете wigme.bg, за да намерите своят супер готин модел. Мисля, че по този начин с тези перуки доста готино и интересно се отделяте от този ежедневен свят, би го нарекла, защото защо да не бъдем по-различни, артистични и да изразяваме себе си по такъв начин. Според мен е много яко и все пак човек е готино да разнообразява с визията си, за да може да се чувства и добре в кожата си. Така че и са на страхотни цени, може да посетите. Ако имате въпроси, които искате да ви обясня относно тях, пишете на мен в коментарите и на тях налично в Инстаграм.